Здравейте! Вие сте с Цанев Спорт. Преди малко приключи квалификацията за голямата награда на Белгия на пистата СПА във Формула 1. Макс Верстапен постигна много категоричен резултат и първа позиция, само че поради наказанието му от 10 позиции на старта той ще потегли 11 в утрешния ден. Само преди да обсъдим случващото се в Белгия до момента, искам да кажа, че двете състезания, това в Унгария и това в Белгия, ще ги обобщя в едно видео, тъй като много се забавих с обзора на Унгария и щеше да стане вече прекалено късно да говоря за изминалото състезание в фокуса на това. Така че първо към Белгия и след това към евентуално следващо видео, в което ще обобщим случилото се в последните две състезания, а и предвид предстоящата лятна пауза, може би и в полусезона до момента. Иначе на СПА през цялото време квалификацията протече на мокра писта, на изсъхваща или на току-що започващ дъжд, но като цяло превъзходството на Red Bull беше много голямо. И тук аз не мисля да възхвалявам биковете, тъй като ми се струва, че за това голямо предимство на Red Bull се крие известна доза хитрост от страна на Макларен. Мерцедес и Ферари едва ли могат много повече от това, което показаха, но Макларен може би и с цел да заблудят прекия си съперник, доста така посредствено се представиха в квалификацията, останаха доста назад. Ако не се лъжа, разликата между Макс и двата пилота на Макларен е, всъщност ще погледна, близо 80, даже над 80, 9 десети близо с Оскар Пиастри, така че според мен Макларен чисто стратегически са насочили изцяло усилията си към състезанието, където се предполага на почти 80%, че условията ще са коренно различни, суха писта, по-високи температури и тогава се предполага, че тяхното превъзходство ще е доста по-голямо. Новината от тази квалификация е, че Серхио Перес, странно или не, в момента в който се оказа, че Макс Верстапен ще потегля от средата на колоната, изведнъж показа супер скорост и почти равностойно темпо на това на нидерландеца. Няма да го иронизирам, просто за мен това представяне на Серхио почти на 100% доказва твърдението ми, че той не разполага през целия сезон с кола, която да е равностойна на тази на Макс. И може би само в такива случаи, като този в Белгия, ще виждаме реално какво може мексиканец. И спирам до тук с Red Bull. Повъзвърна се така самочувствието на Верстапен, мисля, че и добрите отношения в отбора, така че очаквам утре Макс да е доста силен в състезанието. Вече според зависи какви ще са условията и какво ще е развитието на състезанието. Като нищо Макс може да влезе и в битката за победата. Относно останалите, Шарл Леклер ще потегли от pole position и макар да ми се иска така да похваля Ферари и да кажа, че това е страхотно, нали, много силен резултат и така нататък, този резултат по-скоро се дължи на мократа писта. Той дори и самия Леклер показа, че не са очаквали подобен резултат, просто обиколката му беше много силна и лично аз очаквам той утре доста така да бързо да изпадне от топ 3. Макар че реалните позиции на Ферари в класирането са между 4-то и 8-о място. Говорим и за състезания и за квалификации. Колкото до Луис Хамилтън, британеца, 7-кратният световен шампион, направи каквото можа. Добри обиколки, просто в последния сегмент в Q3 нямаше втори тип интермедия, чисто нова, която да му гарантира още по-добро време, така че за него третата позиция на старта мисля, че е доста добра на фона на съотборника му Джордж Ръсъл, който ще стартира седми и който като цяло през двата дни и вчера и днес отстъпваше на Хамилтън. Не знам дали като настройки на колата, дали като
пилотиране, но определено Ръсел е на чувствителна разлика от Хамилтън през този уикенд. Пиастри и Норис, както обикновено, един до друг, на много малка разлика, равностойни времена. Лично аз очаквам, че те отново утре ще бъдат топ фаворитите за победата при състезание на изцяло суха писта. Карлос Сайнц 8, след Ръсел топ 10 допълниха Фернандо Алонсо и Естебан Окон, като съвсем логично те в Q3 нямаха абсолютно никакъв шанс да се борят с колите пред тях, но само по себе си постижението им е доста добро за квалификация на толкова трудна писта като Спа. Извън топ 10 останаха Алекс Албан и Пиер Гасли от Уилямс и Алпин, Дани Рикардо с RB, Валтери Ботас с Кик Заубер, чудесна 14-та позиция, действително за най-слабия отбор във формулата в момента. Мисля, че това е едно никак не лошо класиране. Ланс Строл 15-ти, двамата пилоти на Хаас 16-то и 17-то място, Юки Цунода 18-ти и на последните две места Логан Сарджант и Гуанио Джоу, като тук мисля да отбележа поредното добро каране на Логан Сарджант. Вече може би трето или четвърто видео го споменавам, че все по-добре се представя американеца. В конкретния случай в Q1 той беше блокиран в последната си бърза обиколка и аз си мисля, че той имаше шанс да премине в Q2, също като Александър Албан. Но все пак вижда се, че Логан има качества и честно казано продължава така упорито да се бори, като нищо може и да си запази позицията във формулата през втората част от сезона. Така ще потеглят пилотите в утрешната надпревара. Тук вече по-скоро мисля да наблегна на някои мои очаквания и на някои неща, които ми направиха впечатление от вчера до днес. На първо място, в петъчните тренировки се видя, че все както го наричам аз, туристическо става карането. Действително, особено в първа и втора тренировка се вижда, че най-вече се търси баланса на автомобилите, добрата работа с гумите и може би избора на сцепления, дали по-високи, по-свалени крила, в каква концепция ще се насочат отборите. В третата тренировка вече квалификационните симулации имат, бих казал, 70-80% стойност на истинската картина. Вижда се вече кой с какво разполага и кой колко може. И именно там Макларен бяха много силни. Макларен не оставиха шанс на Red Bull, Мерцедес и Ферари още повече, които са една идея под Макларен и Red Bull, така че относно утрешната надпревара аз пак ще кажа, че според мен пилотите на Макларен ще бъдат много трудни за побеждаване, особено при чиста надпревара, без червени флагове, сейфти кари и така нататък. Разбира се, първия завой ще бъде много важен от гледна точка на инцидентите и след това излизането от червената вода и позиционирането на автомобилите за правата кела, която е доста дълга и там ефекта на изтеглянето ще има голямо значение относно печеленето на позиции в първия тур. След първата обиколка вече много добре знаем, че е много важно кой къде ще бъде в колоната, особено за пилотите на Red Bull, които ако преследват не могат да използват 100% от качествата на автомобила си. Относно останалите, аз категорично мисля, че за пореден път ще видим добра, силна надпревара от Луис Хамилтън, както и от Макс Верстапен. Единственото нещо, което така може би буди няколко въпроса е, ще се справи ли Макларен стратегически с надпреварата? Ако действително очакванията ми се оправдаят и Макларен е най-бързият болид на суха писта, ще се справят ли стратегически с надпреварата? Защото видяхме, че в Унгария с двете най-бързи коли такъв цирк сътвориха в отбора в оранжевия отбор, че само негативи можеха да извлекат от него и в крайна сметка всичко се размина след може би 20-25 минутна
разпра по радиото. Сега това би било най-важното в неделния ден. Ако Макларен стратегически изкара правилно състезанието, аз си мисля, че на сухата писта Red Bull не биха имали шанс. Затова ще предположа, че надпреварата ще бъде спечелена от Оскар Пиастри, следван на подиума от Луис Хамилтън и Макс Верстапен. Ландо Норис, Шарл Леклер, Карлос Сайнц и Джордж Ръсел ще са, предполагам, че ще са на позициите между 4-та и 7-ма. И вече дъното на топ 10, 8, 9 и 10 място, предполагам, че на едно от тях ще се класира Серхио Перес. Аз просто не вярвам, че Перес ще се справи с напрежението, което е върху него. Да, квалификацията му осигури страхотна стартова позиция, но Серхио категорично не можем да кажем само от една квалификация, че се е завърнал поне на обичайното ниво, което беше на преследвач на Макс Верстапен. Така че в утрешната надпревара очаквам доминация на Макларен и силни изяви на Луис Хамилтън и Макс Верстапен. Чао и до следващия път!